Ficou com sangue, não tinha os cupons. А у пацка Стас Спенсера. Какво? Изгоря си ги! Връсно. Ало, какво стана с аркетенците? Пацо сря работата е загубил дрогата, заедно с колата. Ай, това цяло се се боле, бе! Ей, какво направим? Сами няма не. Добре. А то има едно вздуха на нато. Ще ме. Ние сме заедно, така че при мен в 26 часа сме мъртви. Така че трябва да се разпределим по райони и да пресечем всичко яко. Научи се какво се дева на ми извънката, ясно? Какво каза? Значи трябва да се спръснем по райони да намерим наркотиците и колата до 24 часа. Ако не ги намерим, Гаро ще ни убие. Как вземаме се? Вземате веднага съм намерите. Кази какво знаеш за дрота и колелото. А не какво гараж, че там имаше? Горе, мърсо! Каза беше да те гръмна. А имаше не какво гараж, че там, дето вие ходите там ще ви намерят. Моля, не ме бий, че за... Какво знаеш за байка, мърсо? Какво знаеш за един син байк? Нищо! Нищо не знам! Нищо не знам, бро! Знаем, че знаеш. Нищо не знам! Искам след 15 минути да се видим на нашето място. Едно друго, второто ни място. Добре, айде, там съм. Така, искам да ми намериш информация за едно, за едно синьо колело BMW X. Ще може ли ми дадеш информация? Разбира се, приятел мой, разбира се. Кажи ми, къде точно? Трябва ми намериш информация, пасти ми на SMS. Добре. Става ли? Да, най-много 20 минути ще го имаш. Окей, айде. Знам къде е дрогата. Къде? Там където ме пребихте. Там ще се моткали наркоманчетата и си шмъркали малко. Мога ги хванеме. Да, аре. Те са издели всичкото. Аре, бър. Ай го тук гаража. Стойте, нещо чух. Сега ще го кастрим. О, бата го пеналчето, мъжевано! Бата бе! На, как сте ми? Младеш, какво е това? Искам само да ти проведа колата, не няма нищо против ти, но то ти си добър човек, така като виждам колко си беше. Абе, че сте гости, бе? А, какво е това, ма? Какво е това? Твой хлебърк. Е, какво е това? В един клуб изкола си отиваш за твоя, аре. Идва с мен. Ама, бе, изпуснахме го, куката го хвана. Обещах на Иво да оправя нещата, да се оправя нещата. Ето го районото. Това да се получи. Здравейте! Тук сме за конфискованата кола, с конфискованото байкче с дрогата. Така ли?
Затова ли сме тук? Арабе? Аз съм директора на ФРА. Така ли било? Ооо, директора! Специални поздравления на там. Заповядайте на там. Аре, мали се, бе! Това не тук не ти е място. Слушай ме, бе. Ааа! Слушай ме, бе. Фебере съм, бе. Не ми се прави на смешен, бе. Отваряш вратите в гаражчето. Чули, бе? Чули, бе? Това беше по-предупредително. Ааа, молете, не ме убивай! Отваряй! Кажи! Манго! Ела ми тук, ама! Манго! Са, какво правим, ма? Кажи, какво правим? Той ми пока! Ела тук, манго! Манго! Аркър, това е то. Газдан, бе! То бате Мартинес, на сериозно. А, бе, е окъплято! Аре, бе, Мартинес, къде се бъдеш, знаеш колко си тяха? Ей, го колелото! Ей, ево, бате! Дето, това парченце ще си го дел към ние, бе, всичко е тук, бе. Рвахте ли ме, бе? Поне няма да умрем. Да. Кво стана Сони от Драгоман, бе? Ето му автопортрета.